ефтин. Значи първото, най-важно. Отскоро ползваме Bambu Lab A1 Mini и това са ни първите 5 впечатления, които придобихме при работата си с него. Първо, много е прецизен, много добре се справя с малки обекти, дори когато използваме различни материали и различни цветове за принта. Много е тих. Работата с бамбото е доста приятна, понеже принтера е доста тих. Като изключим в началото калибрацията, която леко вибрира, принтера вибрира. Да. Такова вибрира. Всичко останало е чудесно. Принтера е много бърз, в сравнение с всички останали машини, се справя изключително добре с високите скорости, на които той стандартно си работи. Изключително лесен за употреба 3D принтер. Няма вече ръчно калибриране с листчетата хартийка. Принтера сам се калибрира и печати изключително добре. Та-да-да-дан! И най-важното, накрая, но не на последно място, е цената, която за тази малка машина е изключително добра. Като включите и AMS-а, който може да го вземете на промоция, бъндел, комбо, както искате го наречете. Супер добра машина. Забравихме минусите. Сега ще ви ги кажа и тях. Да кажем и минуси. От време на време, ако не са добре отрязани върховете на филамента, може да не могат да влезат в хот-енда. Това е едното. Другото е, че по време на печат с повече от един филамент, машината хаби доста филамент, който реално изхвърля. Това са двата минуса, които намерих. Напишете в коментарите, ако имате впечатления от този 3D принтер, за да може да ги обсъдим. Благодаря ви!